Здравейте! Правя нов клип на нова игра. Yu-Gi-Oh! Дуел генератор се казва. Може да се сваля на телефони и такива. Добре, окей. Бях ще сваляла, ама ще я изтрих. Сега не ми връща резултати и затова ще се бия. Мисля да правя по 2 мача на епизод. Сега с хартия. Биме, карай. Добре, и аз това ще ги избера споко. О, супер карти ми ги раздаде. Сега съм аз. Не искам инфузор. Знам как. И давай, ти си наред. Сега да видим дали има по-силна карта от моята. Играе го в защита. Добре, да видим каква карта ще ми се падне. Супер! Сега ще разкажа играта. Ама не в буквалния смисъл, че е дълго за разказване. Атака. Едва ли е много силно? Ето само 300 дефенс. Моите атакуващи точки. Тук има по 8000 жизнени точки и трябва да ги намалиш до 0. Чудовищата имат атакуващи и защитни точки и така. И бехте на пауза и сега продължавам. И тая ще я смачкам с лекота. И следващия ще е лесен. Не ги активирам. Скрих една карта и постоянно ми изписва да активирам. Ого, 900. Айде ще бия и тука играта от детското на Yu-Gi-Oh! Това е дяло. Ау. Не съм гладен. Ама след 10 минутки ще слезнем. Добре. Извинете, ако сте чули какво говори. Така стана. Сега заради това може да не качим клипа. И да го докачим. Сега трябва да се бием с дядото на главния герой е Юги, има 1000-летен пъзел. Може да изгледате детското. Това е дядото на Юги, Соломон Мото. Ега лошите карти ми раздаде. Добре, аре, че я ползвам. Глупав ход, дяденцето на Юги. Я да видим какво дълго ще ми се падне. Супер торнадото, да му разбиеме картите. Yes. Скривам го. Хоп. Активирам торнадо. Тая ли да активирам? Добре, активирам и давай. Карта за карта. Хитър ход.
Ама дефенза ти е 0 деденци. Какъв е ефект? Не, бе, не. Да ти се не види. Соломоне. Муто! Отмъщение. Сега ще търпена. Не. Първо ще сложа тая в защитен режим и му давам ход. Има обърната карта, затова няма да бързам да му унищожавам драгана. И с кое по-точно ще нападнеш? С това плаши ме много. Много мразим така като става. Много иска да атакува. Ма защо не разкривам карта? И бяхте на пауза, защото гледам да не стават дълги клиповете, че не мога да ги качвам. Не! За малко можех да го довърша. Жалко, че не може да ми видите изражението. Ама само това мога да снимам. Он човеко се е предал и я го пускам. Гледайте сега. Не инфо, бе. Атака. Тя ти остана на 100 живот. Бъдете издръжливото деденце. Добре, сега искам да влезна в майн меню да ви покажа нещо. Супер, дал ми е нова карта. Това го пазих за вас сега. Ще си купа карти пакетчета. От тия мачове спечелих точки за карти, ето. О, тая е много готина. Тая я използвам на таблета ми. Ой, тая е силничка, тия двете стават. Капаните не знам, що са. Окей. И второто купуване. Тази, ако мога, ама слабичка, ама ще я вкарам некъде нея. Сега ще си изготвим дек, ще си направя и ще спирам клипа. А може и да не го... Не ще го кача, де. Аре сега да видим какви са новите карти и дали ще ги сложа. Капан 460. Да, слагам го. Добре. Не, добре. Аре, то ще го сложим, въпреки че не знам ще го прави. Добре. Добре, тебе те слагам. И тебе те слагам. И тебе те слагам.
тебе едва ли. И полимеризираща карта ще си сложа. Сейфвам ги. И бек. И това беше